Започна и поредното издание на Българската коледа. Тази година благотворителната кампания иска да помогне на деца, които се нуждаят от реанимация и интензивно лечение, още за инициативата сега от Златина Захирова. 5% от децата, които постъпват за лечение в болница, имат нужда от реанимация и интензивно лечение. Събраните средства от Българската коледа ще помогнат на част от тях да получат специализирана диагностика, модерна апаратура и медикаментозно лечение. В нуждата от това да има благотворителност, отвъд статистиката и думите, ще ви убеди малкия Милен. Кой ще пие? Бързо. Малкият Милен се смее и общува, но не вкъщи, а в болницата. Мама ти праща много пъти. Мама не може да дойде до тук. Майката на Милен също е в болница. Семейството претърпява катастрофа. След инцидента много от костите на главата на бебето са начупени. Аз слизам, някой ми отвори вратата. Слизам и по плача на бебето се ориентирах и го намирам до колата отстрани. Паднал. Беше трудно. Трудностите още не са свършили. Функциите на мозъка на Милен и на други деца в реанимация трябва да се проверяват постоянно. Апарат за това обаче тук няма. Така децата трябва да преминават през скенер. Всеки един скенер, мозъчна програма е не по-малко от 30 снимки. Тоест той е получил предполагаемата се доза лъчване, докато стигне 20 годишна възраст. Надеждата на професор Гаврилова е, че благодарение на Българската коледа клиниката ще получи необходимия апарат. Така, ако ние даваме, няма да се отнеме от здравето на децата. Кое друго, ако не е доброто дело, осмисля човешкия живот? И кое друго, ако не е спасението, детски живот, подадената ръка в труден момент на най-уязвимите, може да осмисли и да ни направи хора. На повече хора се надяват всички семейства, които се борят за живота на децата си. А за благодарност ще подарят усмивка. Така от ден на ден го виждаме по-весел, по-ведър, по-усмихнат. Да. Накрая да напомним, че можем да помогнем, ако изпратим SMS на стойност лев и 20 стотинки на номер 1117, както и ако направим дарение на банковата сметка на Българската коледа. Златина Захирова за Българската коледа, благодарим ти.